прекрасен ден. Каква е тази къща? Сега ще видим. Ставай, какво става? Брате, какво правиш тук, бе? Разглеждаме изостаналата къща. Знаеш как ми изкара къла? Ако има хора, ще да загинеш, бе. Аз какво да направя? Брате, гледай си работата. Аз ти мога да не ти прави какво си искаш тук. Ти пък кой си? Зайо Байо, не виждаш ли? Зайо Байо, като ти заям един шамар, ще видиш на ти. Къв Зайо Байо, бе? Той е много по-красив. Какво грозно ли ме нарече? Да. Извинявай! Извинявай! Пешо! Кажи! Дан. Пешо, и ти ли полудия? Не! Пешо! Помощ! Ние сме заедно!